Учените Адам и Алекс се наслаждават на академично спокойствие в подземната изследователска станция Титан, намираща се на Сатурн 3. Но тяхната идилия е нарушена от събитие с кодово название Капитан Джеймс. Той донася със себе си части за новия робот-помощник и пристига точно когато Сатурн ще навлезе в затъмнение. И тогава започват неприятностите. Гледайте Кърк Дъглас, Харви Кийтъл и Фара Фосет във филма, представен от видеокъща Ван Крис и Дракар, Сатурн 3.